една велика личност, един скромен български патриот, който много дава за въоръжаването на четата. Много неща остава в нашата история и ние тепърва има какво да правим, за да популяризираме неговото име. Защото той в националната история съществува в различни справочници, в различни истории. Но все това е още като че ли в националното равнище тук в България сме младъжици. Ние не можем още да стигнем до решението от тия господа, които горе се занимават с история, да влезе неговото име в националните зари, уважаеми приятели. Неговият подвиг е много по-голям, отколкото подвига на други, по-малък, искам да кажа. Аз искам да кажа, че следва да благодарим и на друг един историк в нашия град, Костадин, така, заместник кмета на Ташков на Пещера, който написа също прекрасен начин. Следва поздравът на председателят на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва град Пещера, полковникът от резерва Димитър Гилчев. Нашите скромни възможности, като член на Съюза и на бюрото, ние подаряваме едно скромно сувенирче, да жив и здрав, да си го носи така в къщи, да играе. Това е сабля. Сабля. И все така да се събираме в нашия клуб, да ни запознава с много други въпроси и естествено и на вещта, и населението на града. Заповядай, да ти живи няма да забравя, когато провеждахме наборните комисии, когато службата беше наборна, ние провеждаме комисията, медицинската. Попчев събираше момчетата в залата и ги запознаваше с най-различни неща. Бъди жив и здрав и вие да сте живи дай всички. Уважаеми господин Попчев, уважаеми господин кмете, госпожи и господа, преди да мина към протокола и аз да прочита своето слово, позволете ми и аз да кажа няколко думи. За това, защото аз съм свързана с господин Попчев не само в обществения живот, но и пряко в професионалния ми път. Когато започнах като млада учителка в Равногор, двете училища се съперничиха. Нищо, че едното беше селско, а село беше базово училище. И неведнъж нашите сбирки са се превръщали в своего рода школа, и то истинска школа по професионализъм. Там съм се учила от господин Попчев не само да бъда учител, но и да бъда ръководител на децата. След това имах щастието да ръководя училището в Равногор. Правили сме много сбирки, много открити уроци. И който не е работил с него, само той ни познава неговата взискателност, упоритост, но тя носеше и много успехи и на двете училища. Поздравители на адрес от Общински съвет Пещера. Уважаеми господин Попчев, времето не лети, времето не върви, то лети. И когато човек се обърне назад, прави равносметка на извървяното, преживяното и свършеното, без да се страхува от бъдещето. И днес с удоволствие се обръщам към вас, уважаеми господин Попчев, от името на Общинския съвет и от мое име,
за да изкажат благодарността на пещерската общественост за вашият всеотдаен труд като общественик, историк, краевед, професионалист, политик и човек. Вашият архив е много богат. В него са събрани исторически изследвания, лично отношение, професионален опит в много сфери на обществено-политическия живот в общината и областта. Цветята ще е удържан на всичко. Да се жив здравши. Всичко да различа. Честит. Никой не каже. Ние не искаме да си готови, да си жив и здрав. Ние не искаме да си готови, не искаме да си жив. И за много години вдъхновение. Кой се занимаваше сериозно да популяризира делото му? Вие искаме да се свързвате имената ви, защото цял живот работите за утвърждаване имената на другите, а време е и публично да получите и вие своето признание за този труд, който правите наистина апостолски. Когато ние празнувахме 120 годишнината на Христо Ботев. Това беше забележителната 1968 година. Тогава се пусна на вода кораба Радецки. И аз с моя клас и ученици от другите класове направихме заявка към Централния комитет на младежката организация да отидем на екскурзия по местата на Ботев. И къде отидахме, мили приятели? Най-напред на посрещната в Белград, където има училище Христо Ботев. Гостувахме 2 дни. В групата беше и голямата дъщеря на. Наистина България се увековечи с паметта на Ботев. А когато ставаше дума и за Димитър Горов, който е бил собственик на фабрика за свещи от Бразила и е финансирал четите и на Хаджи Димитър, и на Стефан Караджа, и на Христо Ботев, наистина ние просто имахме криле. И понеже в днешното хубаво тържество се касае за големия жест на Димитър Горов, за подвига на неговия брат Атанас Горов, за това, че парите са нищо, че той е починал на 41 година, толкова млад, аз искам да честита на другаря Попчев юбилея с едно любимо мое стихотворение Хаджи Димитър, където си землина сянка пази орлица и вълк му кротко раната ближе, над него сокол юнашка птица и тя си за брат, за юнак грижи. Настане вечер, месец изгре и с песни хвъркат те в небесата. Летят и пеят дордело съмнат и търсят духа на Караджата. Но съмна вече, а на Балкана юнака лежи, кръвта му тече, вълкът му ближе лютата рана, а слънцето пак тече. Честит празник на България, толкова живот и здраве и много късмет в бъдните си. Заедно говорихме, заедно старехме, заедно се прединяхме. И разбира се, кметът на община Пещера, господин Георги Козарев. Господин Попчев, с поздравителен адрес. Уважаеми господин Попчев, удоволствие за мен да ви поздравя по случай 80 годишният юбилей. Обществеността на Пещера познава вашата всеотдайна работа
където и да е тя. Историческите и публицистични творби, излезе под вашето перо, заслужават висока оценка. Сигурен съм, че вие ще продължите да творите и да обогатите исторически събития на Пещера, за да може поколение след вас с достоинство да заявят, че нищо не е забравено и никой не е забравен. Желая ви здраве и дълголетие. Кметна община Пещера Георги Козарев. Благодарим от името на организаторите на всички ви за отделеното време и внимание, посветени на 130 годишнината на Димитър Горов и времето, което отделихте специално, за да поднесем почитанията си на господин Попчев по повод неговият предстоящ юбилей. Хубава вечер на всички. Сега в неформална обстановка, разбира се, може да поднесете и други своите поздравления. Позволете да изкажа благодарност моето на семейството за това внимание, което отделихте на тая годишнина, и смятам, че това, което направихме в чест на Димитър Горов, е голям жест. Ние действително в продължение на 30 години тачем достойно неговата памет и сега тази годишна 130 от неговата смърт и 171 от рождението навръща в ония времена. Благодаря ви.